столетник, събрало в себе си радости и разочарования, успехи и неуспехи, успяло да съхрани традициите си, но да се развива и днес да бъде конкурентно и да отговори на динамично развиващия се пазар на труда. Това е средно училище Христо Ботев, село Габаре. То е с богата материално-техническа база. Тук ученици и учители работят и учат в приятна и професионална обстановка. Компютърни кабинети, мултимедии, интерактивни дъски, нов физкултурен салон, модерна и отговаряща на всички изисквания кухня. Тъй като придобиването на професия готвач изисква практическо обучение, училището кандидатства и спечели проект, който позволи да се изгради съвършено нова втора кухня. Така бъдещите професионални готвачи придобиват и усъвършенстват уменията си под ръководството на знаещи и можещи учители-специалисти. Част от завършилите ученици вече са намерили своето поприще, като на работните си места показват умения, придобити тук, при нас. Много са участията в междуучилищни, общински, регионални и национални състезания. С гордо заявяваме, че заслужено спечелените награди и признания не са малко. Но всичко е плод на упоритост и много труд. Богат и наситен е училищният живот не само с състезания и работа. Тук всеки има възможност да намери и развие своите интереси и способности. Празници и развлечения, клубове по интереси, танци, приложни изкуства, спорт, песни, дигитални способности. Богата палитра от възможности. Каним ви да бъдете част от това вълшебство. Бъдете добре дошли при нас. Очакваме ви! Как приготвихме шотландското яйце? Първо каймата, смесихме с едно яйце, сложихме чубрица, червен пипер и галета, смесихме я. Колко време варихме яйцата, които са? 4 минути, 4 яйца. И после